Уважаеми дами и господа, брати и сестри, скъпи гости! 140 години след гибелта на Левски, 9 години след повдигането на неговия паметник в нашия град, духът на Левски не престава да задава своите жестоки въпроси, а ние виновно мълчим. Не само, че не можем да отговорим, не само, че не можем да го доближим, но като че ли ставаме все по-недостойни да застанем пред него. Трябва с ръка на сърце да си признаем и да искаме прошка от апостола на българската свобода за грешното ни лицемерие, с което отдаваме почит все още по чужди знамена и чужди химни. Трябва да се засрамим от себе си пред нравствената чистота, пред заветите и мислите на Левски, които 140 години преразказваме, които се кълнем, но все не ги достигаме. Трябва да се засрамим от предателството, което почти половин век следва стъпките на апостола. Физическото му предателство бе последвано от нравствено предателство. И накрая трябва да се засрамим и от начина, по който се отнасяме към този паметник. Все още го крием на тъмно, сякаш ни е страх, че неговата светлина може да ни озари с мислите на Левски за свобода и човешко достоинство. Геният на Левски още на вечерието на освобождението ни каза как да се отнасяме с управляващите. Не се полъгвайте, че тези, които държат парите, държат и бъдещето ви, защото тези пари те са ги взели от вас, а вие им се кланяте и ги въздигате като слънце пред очите си. Днес сме обладани от стремежите за обединена Европа, но визията на Левски беше простичка и ясна. Нашето драгоценно отечество ще се нуждае от достойни хора, които да го водят по пътя на благоденствието така, щото да бъдем равни на другите европейски народи. Левски ни учи как да се отнасяме към измамниците, които лесно обещават и бързо забравят обещаното, когато дойдат на власт. За тези, които обещават много, само и само да ги изберете да ви управляват, а после се отметнат от думите си, като кажат, че времената били трудни и те, видите ли, не предполагали, че такова е положението, наказанието е конфискуване на имуществото и изгнание извън пределите на отечеството. Той беше казал: ние чуждото не щем, но и своето не даваме. За съжаление, само половин година след освобождението от турско робство започва жестоко разкъсване на българската земя и на българския народ. И ние тук, последните версейски заточеници, сме жертва на това разделение. Един век по-късно равносметката е ужасна и безпрецедентна в Европа. Намаляхме 5 пъти, поколебани сме в националната си човешка същност, скарани и разединени, неспособни да заживеем като свободни и отговорни хора, такива, каквито Левски ни завеща да бъдем. В условията на обединена Европа продължаваме да се задушаваме в границите, определени с Версайските договори. Договори, отречени от времето и със съмнителна и спорна юридическа стойност. Днес откриваме изумителни неща. Нойският договор е подписан от републиканската сръбско-хърватско-словенска държава, която и до днес не е призната от кралство Сърбия. Уважаеми дами и господа, държавите и отношенията между народите са прекалено сериозни неща и те не могат да се градят върху лъжи и исторически фалшификации. В противен случай ние нямаме право да стоим пред светлият образ на Левски. Дясно от паметника на апостола все още стои паметната чешма на позора, символ на абсурдните комунистически фалшификации, освобождението на Босилеград от България на 8 септември 1944. Кой все още има нужда от тази отвратителна лъжа? Нарочно се въздържам от по-силни квалификации. Ние протестирахме и до сега и отново протестираме срещу лицемерните последователи на Левски, които паралелно с 140 годишнината от жертвата на Левски за освобождението на България от турско робство отбелязват и денят на освобождението на Босилеград от фашистска България. Ако тогава изобщо е имало фашизъм, той със сигурност не е бил български. Историята отдавна каза тежката си дума. Днешното поклонение пред Левски не е място за исторически дебат. Днес е ден за размисъл, за покаяние и прошка. В името на истината, в името на бъдещето на този град, в името на добросъседските отношения между България и Сърбия, в името на общото ни европейско бъдеще, ние, както Левски ни учеше, трябва да си кажем кривиците, за да вървим напред и да скъсаме с миналото. Европейския съюз прие редица документи, заклеймяващи тоталитарния комунизъм, но в Босилеград все още се кръстосват улиците с имена като Георги Димитров и маршал Тито.
единият генерален секретар на Комунистическия интернационал и поддръжник на македонизма в Пиринския край, а другият автор на геноцида срещу македонските българи, известен като Кървав Божич. Никак не е лесно да си последовател на Левски. Това, че полагаме венци и цветя на неговия паметник, все още не ни прави последователи на Левски. Истинските последователи на Левски са само ония, които са извоювали духовната си свобода. Пътят към свободата, към истината, непременно води през развитието на културата и просветата. В това име, нека всеки от нас до следващото поклонение пред този паметник, да се опита да научи, да проникне и да завинаги да запомни заветите на апостола. Благодаря. Той внасяше бодрост в народната свяст. Думите му бяха и прости, и кратки, пълни с упование и надежда сладки. Левски зовеше, Левски проповядваше. Целта ни в българско е братство с всекиго. Нашето отечество е общо и най-често изричаше свобода, народ, отечество, справедливост, независимост, любов.